Женски речник. Да означава не. Не означава да. Може би означава не. Аз съм виновна означава ще видиш ти. Необходимо ни означава аз искам. Решавай сам означава вярното решение сега е вече очевидно. Прави каквото искаш означава после ще си платиш за това. Трябва да поговорим означава необходимо ми е да се оплача. Разбира се. Продължавай означава не искам да правиш това. Не съм разстроена означава разбира се, че съм разстроена, бе идиот. Ти си толкова мъжествен означава трябва ти да се обръснеш и си много потен. Разбира се, ти си много грижлив тази вечер означава ти можеш ли изобщо да мислиш за нещо друго, освен за секс. Бъди по-романтичен, изгаси светлината означава имам синини по бедрата. Тази кухня е толкова неудобна означава искам нов дом. Искам нови перденца означава и килими, и мебели и тапети. Закачи картината тук означава не, аз имах предвид ето тук. Чух някакъв шум означава забелязах, че почти си заспал. Обичаш ли ме? Означава каня се да те помоля за нещо скъпо. Колко много ме обичаш. Означава днес направих нещо, което съвсем няма да ти хареса. Ще съм готова след минутка означава сваляй си обувките и потърси интересна игра по телевизията. Имам ли дебел задник? Означава кажи ми, че съм красавица. Трябва да се научиш да общуваш означава просто се съгласи с мен. Чуваш ли ме? Означава твърде късно, вече сте умрели. Това да не е малкия. Означава защо да не станеш и да го полюлееш, докато не заспи. Не викам. Означава да, аз викам, защото мисля, че това е важно. А сега мъжки речник. Гладен съм означава гладен съм. Искам да спя означава искам да спя. Уморен съм означава уморен съм. Не искаш ли да отидем на кино? Означава а после мисля да правим секс. Мога ли да те поканя на вечеря? Означава а след това се каня да правя секс с теб. Мога ли да ти позвъня? Означава а след това мисля да правя секс с теб. Може ли ви поканя на танц? Означава а след това мисля да правя секс с теб. Красива рокля? Означава красиви гърди. Изглеждаш напрегната, нека те помасажирам означава искам да те погаля. Какво става? Означава не разбирам, защо правиш такъв проблем от това. Какво става? Означава и от каква безсмислена психологическа травма се тързаеш сега. Какво става? Означава предполагам, че не може да се разчита на секс тази вечер. Скучно ми означава не искаш ли да правим секс. Обичам те означава хайде да правим секс точно сега. Аз също те обичам означава окей, казах го и по-добре да започнем секса сега. Да, харесва ми твоята прическа означава предната ми харесваше повече. Да, харесва ми твоята прическа означава 50 лева, а изглежда почти като старата. Хайде да поговорим означава искам да те потопя в дълбочината на своите мисли и може би тогава ти ще поискаш да правиш секс с мен. Искаш ли да се ожениш за мен? Означава искам да нямаш възможност да правиш секс с други мъже. В магазина предишното ми хареса повече означава взимай нещо от тези глупави рокли и да си ходим. Не мисля, че тази блузка ще отива на тази пола означава аз съм обратен.